Ето. Обожавам мъглата. Намирам се в село Мърводол, където се намират руините на една, според мен, фотогенична черква, на която никога не съм бил там. Свети Козми и Дамян. Но се надявам мъглата днес да направи преживяването още по-вълшебно. И вече е така, защото буквално току-що паркирах и веднага си харесах ето тази къща за снимка. Не успях да намеря данни кога е строена черквата, но по архитектура прилича на храма Свети Георги в Тюстендилския квартал Кулуша, както и на черквата в Земенския манастир. Затова предполагаме от същия средновековен период, около 12-13 век. Имала е два изографисани слоя, първият датиран от 14, а вторият от 16 век, но поради състоянието, в което се намира храма, за съжаление не могат да бъдат видяни вече. Не си го представях баш така. Малко ме дразни този разполовен варел на две и остатъците от чувалисти мент, може би. Но се надявам да са били използвани за укрепителни дейности на черквата. Да поне да има смисъл да седят тук. Сега ще видим какво ще измислим. Той слънцето почна да пробива. Живота на пейзажния фотограф. Никога не е това, дето ти си иска. Първият кадър, който съм намислил, е вертикален. Искаше ми се хвана част от поточето, моста и черквата, но ми се искаше и потока да е по-пълноводен, за да използвам дълга експозиция, за да малко да създадем този магичен вид, който така обичам. Но с оглед на това, че мъглата се вдига, действам бързо, пък каквото стане. Тук имаме гроб, който не мога да разчита чие. Тук имаме икони и олтар за палене на свещи. Това зад мен е прекрасен кадър. С леката мъгла и малкото слънчице. Мисля, че ще стане чудесно в черно и бяло. Ако сме по-близо и поприклекнем, губи се атмосферата. Просто се губи атмосферата. Но пък за това, само като излязохме зад черквата, мисля, че се получи чудесна композиция. Много вертикален кадър, фотоапарата насочен леко надолу, за да хващаме повече от предния план и търсим най-подходящият ъгъл. Бях се настроил за мъгла, но трябва да се адаптираме към ситуацията. И разбира се, няма да съм аз, ако не снимам срещу слънцето, така че си харесах още един кадър. От другата страна на мостчето, приказка. Всъщност забравих да ви кажа, че до черквата се стига изключително лесно. Тя е на около 6-700 може би метра от село Мърводол. Буквално от центъра на селото, където аз паркирах. Завивате надясно, изследвате пътя и ще я намерите, просто не можете да я подминете. Благодаря ви, че бяхте с мен на това кратко сутрешно обедно пътуване. Слънчето винаги е добре дошло, нищо че се бях настроил за мъгла. Планирам да правя още такива видеа, така че абонирайте се за канала ми в YouTube, ако искате да ги гледате там, или ме последвате в Facebook и Instagram. А сега изчезвам, че на Луси и писна да ме чака.